готово поредно равенство. Този път е 1-1 при гостуването на Вилерреал. Кристиано Роналдо откри с 33-я си гол в първенството, но 7 минути преди края Марко Села изравни. В главно действащо лице обаче се превърна реферът Парадос Ромеро, който не уважи претенциите за дуспи на домакините, но показа червени картони на Серхио Рамос, Месут Юзил, Жозе Мориньо и помощник треньора на мадридчани Руи Фария. След края на матча Кристиано Роналдо обвини съдията за загубените точки, показвайки чрез жестове, че тимът му е бил ограбен, докато Мориньо остана безмълвен пред медиите. Не, ще го смачкаш, Яни. И той напада. В финалния сблъсък за купата на Германия. За купата на Италия пък ще... Ама и ти се пази от краката и бе. Врапчо. Рани Дакар 2013 отново ще се проведе на територията на Аржентина. Абе, пази се, ще те... Маршрута на най-популярното офроуд състезание обаче ще бъде изцяло променен. За разлика от последната, която започна в Аржентина, старта на Рали Дакар 2011 ще бъде даден на 5 януари в перуанската столица Лима, където бе финала на тазгодишното състезание. След това трасето ще отведе участниците на аржентинска територия, като в град Сан Мигел де Тукуман е предвиден почивен ден. Финалът е на 20 януари в чилийската столица Сантяго. Рали Дакар ще се проведе в Южна Америка за пета поредна година, след като през 2009 бе установено използването на маршрута от Париж до сенегалската столица Дакар заради проблеми със сигурността на